Здравейте хора, в днешното клипче, в това клипче ще ви покажа моите брокати и да, за ногти, за украсяване, за всичко. Те са 7 някъде. Не знам защо реших да направя този клип, просто не знам. И да, първо ще започна с това, че към 3 часа най-много ще кача грим за Хелоуин, защото трябва да си купя черен молив, защото гримът ми ще изисква черен молив и една острилка за грим, за да наостря молива. И да, нека да продължим нататък с клипче. В ето тази хубава хелоуинска чаша ще ви покажа какво има вътре в нея, брокатите. Така, ще започна първо с ето този, който е смесен с бяло и червено. Те са такива маниста, малки, сладки маниста за гривни, но аз ги използвам за всякакви DIY-ове, защото винаги ми трябват едни такива хубави, сладки, малки топченца. И да, другите в такава форма на епровезка са само червени с малко бели. Ето. И да, съжалявам, че повтарям и дам много пъти, но така, този лилав брокат, който ми е много малко. Но какво да се прави? И да, стига. Добре, продължаваме нататък. Тези тъпченца, които въобще не съм използвала. Лилави са, както може да се види. Тук имам едни звездички. Това няма да се отваря дори и да съм с ногти. Това са едни малки сладки звездички. Както виждате. По-скоро не знам звездички ли са или... без звездички са, звездички са. Така, това ми се е случвало и преди, но не се разсипаха този път. Миналия път се разсипаха. Така, един брокат, който няма да отварям, но той е червен. В такава паковка. Другото е ето такова, което е ето такова черно, просто с точки, черни точки. Така. Това ми бяха всички брокати за декорация на ногти, DIY-ове и всякакви такива неща. Така, както казах, към 3:30 очаквайте ново клипче за Хелоуин. А сега ще продължим с много други клипчета и до скоро!